Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм ChrisBG и днес ще снимам на GTA. Това ще се казва първи епизод на GTA San Andreas Multiplayer. Такова. Ще качвам клипове на други игри, като Minecraft, GTA, такова League of Legends и на други игри, ако ми дадете имената на игрите в коментарите. Сега играя в един сервер, ще ви дам описанието. Абонирайте се за мен, ще качвам клипове редовно, колкото мога по-често. Колкото мога по-често ще качвам клипове и на всичкото отгоре искам само да ви кажа, че се познавам с CoceBG. Той е мой приятел, току-що ми изпрати фрапса днеска. И сега снимам с него. Той ми затвори да направя един клип на GTA. С един приятел, дето тук се пише, няма ви как се пише, ама на CoceBG му има интрото. Беше някакво The Winter или какво беше? Да. И точно за него той ми е приятел и събираме пари за някоя къща, която е 5 милиона минимума. Мисля, че бях гледал някъде 2 милиона, ама сякаш са и подобрили цената. Така, този сервер ще ви дам 2 IP-та на сервера на GTA San Andreas. Ще ви дам и в някой клип на Minecraft, ще ви дам и IP-то на сервера на CoceBG. Или няма да ви го дам. Не знам, ще го питам да ви го дам ли, да не ви го дам ли. Той код поиска, ако поиска, ще ви го дам. Значи, да ви кажа честно, ще снимам колкото мога по-често, защото сега е лято. Сега става лято, тъкмо се прибрах от Даскал, нали там седнах, прибрах се, обядвах и общо взето това беше. Така, какво да ви кажа, искам да се абонирате, да харесате клипа и ако може да напишете имената на игри, които искате аз да играя. Примерно, ако искате да играя някоя игра, пишете името, изтегли си играта. Чакайте, че ме звънят. Сега ще вдигна само малко, няма спирам. Трябва да скачам. Ало? Ало? О, Моника, аз снимам. Вие къде да снимаме двамата, бе? Не. Аз не съм по този. Кой на занимаване, човек? Аз скоро ходим. Как ще ми бъгне толкова забил? Кой си пак не се отписа? Да. Вой. Да няма смисъл, ние вече свършихме. То наистина няма смисъл. Сега абонирайте се за мен и за CoceBG. И това е. Харесайте клипа и напишете имената на игри, които искате да качвам.